Маравон, подкаста на годината започва сега. Защото кой ни е гост? Те всички хора знаят, то е на картинката, ама все пак да се направим, че не знаят. Да, Марто. Нашия стар приятел, който ни е, дори до момента, още преди да почваме да записваме, той ни е в топ 3 на всички подкасти. Готов ли си да го минем? Предния подкаст. Със сигурност. Със сигурност. Да, е краля на надкаст. Ти също и в момента си краля на надкаст, защото като мъж си най-отгоре, но дай да видим дали ще станеш най-отгоре. Ще видим. Повече пекантери има, повече неща, които клюките и жените обичат, така че има потенциал. По принцип гледам, че сте изморени, снимате цял ден. Ако искате, мога набързо да го претупаме и да си тръгваме. Да, приключваме подкаста, благодарим, сабскрайб, камбанка. Максимум 3 часа, човек. Искам да. Максимум 3 часа. 3 часа ме спирайте, добре. Марто, знам, че си ми дал един неудобен въпрос, ще го запазя за по-нататък. Почваме от удобните. Почваме от вчера. За зрителите няма да е вчера, но реално ние видяхме вчера преди обед. И почваме да обсъдим нещата там. Първо искам да ми кажеш, имаш ли организирана атака против Даниела? Заедно с Ники Николов всички да сте се оговорили, дайте да я смачкам. Помниш, като му записахме клипчето на този, за дъщеричката. Цял живот ще го пазя. Цял живот. Как няма да помня, естествено. Да, тогава аз ги взимам, а те са ги събрали тримата, което между другото не беше лесно да ги спипам, ама седяха там тримата заедно, викам, елате тук бързо и го снимам на него, снимам Виктор и се насочвам към Васила. Ти да знаеш, че такова мале направо такъв гаф ще правя. Щях да направя. За малко. За малко беше, наистина беше. И сутрища Зория ти го изпратил. Добре, си бех активирал роуминга в моя едно, че имах 2000 мегабайтата, мога да ти изпратя даже 10 такива. Колко бех сбъркал. И то от средата, но от нищото човек. Мисля, все едно, пращи го, все едно да сме тук в градинката. Много ме зарадвахте, честно ви казвам. То тогава им беше много вълнуващо. Радвам се. Да, то това наистина тяхната къща, това имението беше, защото то е такова, нали, изолирано, там да си ходят разни филмоиздади, да не ги притесняват. Джунглата, ама страшна оферта, ето го тук. Има супер 1999. Роуминга на едно, работи си човек, работи дори в джунглата на Шри-Ланка, аз не мога да повярвам. Аз някой път мога да го пусна. Защо? Да, благодарим нашите приятели от Пловдив Плаза Мол, които за поредна година са с нас, с финалистите. Излизам от тях само да дойда тук да запиша подкаст. Най-големия мол в Южна България. 150 обекта. Чао. Айде. Със сигурност организирана атака срещу Даниела не е имало. Никой нито се е наговарял какво да говори, защо да говори, как да говори. Това, че никой не харесва Даниела, няма нищо общо с това, че сме се организирали срещу нея. На мен не ми трябва да има там хора, за да кажа истината. А ако истината не е в нейна полза, лошо за нея. Добре, обаче всички бяхте срещу нея, плюс някакъв чат излезе. В смисъл, един вид излиза, предполагам, че чата идва от Ники Николов, нали, той си каза. Един вид излиза, ти правиш всичките атаки срещу нея с факти, полуфакти, нали, не каза имената. После Ники добавя с този чат, който издава, че наистина медальона е от бившия и вкарва 6 момичета или 5, които бяха всички, които не могат да понасят. Примерно няма Аферай, няма... Аферай е била там. Да, само че зад камера. Да. Просто, чакай сега, те са толкова много неща, направо не знам откъде да почнем. Да, почнем с чата. Примерно с чата. Даниела през цялото време говори как колето е от бившия й. Ние постоянно го имаме говорено пред камера, зад камера и аз казвам, махни това коле, ще ти взема ново коле, махни това коле, ще ти взема ново коле. Тя в нито един момент не каза, колето от сестра ми подарък. В нито един момент. Сестра й дойде. На първия ден не каза нито една дума, като не видя колето. След като имаха време явно да комуникират зад камера, на другия ден изведнъж от нищото сестра й каза, а ти защо не носиш моето коле? И аз, то твое ли е? Да, аз съм ми го подарила. В такъв случай викам, окей, що ме от теб, нека си го носи. Естествено, виждаме чата, в който се вижда, че колето не е от сестра й, а от въпросния човек. Сега нейната реплика естествено е, аз имам още едно с ръчице същото като това. Стига хора, стига глупости. А ти тогава не се ли усъмни? Аз 1000 пъти се усъмних. Да, ти си най-мнителният човек на света. 1000 пъти се усъмних. Аз вече накрая ми беха светнали 647 лампи. Ама влюбен загубен, какво да ти кажа. Добре, това беше хронологично на втория ден със сигурност, помниш. Да, със сигурност на втория ден. А тя къде спа сестрата? При нея ли спа? Не, отделно спа сестра. Тоест Даниела значи супер ударно за някакви много малко. За един час нещо. Да, абсолютно да. Значи тя го е премислила. Абсолютно да. Да. Абсолютно. Не са имали време цяла нощ, 5-6 часа да си говорят. Не са, но със сигурност имаха доста време зад камера, в което си говореха сами двете. Доста. Добре, как е хрумна тази глупост, предвид, че ние 100 пъти гледахме наистина, че се карахте, че колето е от друг мъж. Как е хрумна
Тя отдавна го е обмислила, значи. Човек, при Даниела абсолютно всичко е пълен фалш. Каквото и да говори, това всичко е пълни лъжи. Почвайки от името. И ние даже не знаем, аз даже не знаех името и бе, човек. Всъщност разбирам, че името и не е Даниела, а е Айгю. И тя си е сменила името. Аз това съм го виждал много пъти, ама предположих, че има един период, не знам дали знаете вие, през 90-те, дето всичките им сменяха, на турците, на мюсюлманите им сменяха името. Ами вътре в предаването не го знаех това, за да я попитам. В интересни си исках да я попитам в преди обед, обаче събитията така се стегаха, че нямаше време въобще да стигна до този въпрос. Но наистина исках да я попитам, Аджиба, ти как се казваш, извиняй, за да знам поне истинското ти име. Да. А не, я ли попита в реалния живот, като вече го разбра това? Ами аз в реалния живот това го разбрах малко по-късно, не в първите 2 дни, а ние в третия ден реално почти спряхме да комуникираме, но ще стигнем и до там. Дай да говоря първо на другия въпрос за студиото. Да. Ферай беше там, просто не беше на диванчето. Тя така или иначе от всички момичета, тя Даниела няма коя да викне, за да е в нейна защита, освен евентуално Роси, която беше там, и другата е Ферай. Тази глупост, че не са пуснали Ферай да влезе, пълна глупост. Ферай беше отвънка и аз даже я направих на 2 стотинки и нея при излизането ми от интервюто, защото я видях и казах, видя ли си приятелката? Бе? Наведе главата, не каза нито една дума. Нито една дума. Как видя ли си приятелката? Бе? Това ли ти е приятелката? Седи и лъже в национален ефир за всичко. Това ли искаш да ти е човека, с който да излизаш, с който да споделяш, на който да имаш доверие и на който да симпатизираш? Ами това ли е човека? Ако харесват постиженията на Даниела, може би, ако иска това да... Кое е постижение? Да седиш и да лъжеш за абсолютно всичко в очите хората. Ами Даниела живее добър живот, така че може би това и хареса на Ферай. Ако това и хареса, аз за това питах, това ли е? Кажи ми това ли е? Ако ти е това, викам, браво Ферай, ела да ти правя. Нито една дума не каза. Така че ако Ферай беше на диванчето, мога да се обзаложа с вас, че отново нямаше да каже нито една дума. Защото... Нямаше да я подкрепи, да я помогне. Със сигурност нямаше да я подкрепи, защото нямаше да посмее. Да. Нямаше да посмее. Добре, ама чисто стратегически не мислиш, че изглежда че е грешка това. Сега като го погледнеш, защото той изглежда така се едно е сетнато срещу нея и продуцента, и водещата, и си целият панел, и ти. Човек... Аз за тебе го разбирам, ти имаш право. Ти имаш право да си кажеш всички ти неща, това е най-нормалното нещо. Момичетата, те също са намесени в нейната история, имат право. Но вече идва много, когато са всички и хората като гледат това и почват да чувстват нападната. Тя реално, ако се е представила по начина, по който се е представила и всички виждат и знаят, че тя лъже, тогава хората автоматично не я харесват и искат отговори. Те имат въпроси, искат да си ги зададат, защото гледат 3 месеца един цирк. Но това е цирк. Хората виждат, ама ние цял сезон се опитваме да намерим тези доказателства. Ето аз съм един от ревностните, които се опитваше да изкара, да изобличи, ама не мога. Аз с каквото разполагам, каквото гледам. Така. Други подкастъри също бяха срещу нея всякакви хора, но не видяхме доказателствата. Дори накрая много хора почнаха да й вярват, че тя наистина е влюбена в тебе и така нататък. Това е най-голямата болка на Ники Николов, между другото, защото и той повярва. Той накрая дойде и ми каза: човек, според мен тя е влюбена в тебе наистина. Аз казах: Ники, силно се надявам, защото всичко това, което направих до тук, е защото аз знам моите чувства и се надявам и нейните да са същите. И Ники Николов също и вярваше. И той видя какво се случи отвън. Той знае какво се случи. Реално, цялата история. Всичко. Добре, давай, какво се случи отвънка? Между другото, само аз да кажа, че аз също докато бях там, така ми изглеждаш. Точно ти вчера го каза това, аз съм най-големия бълък, аз тук искам аз да се присъединя, аз докато бях там с теб. Аз до края не вярвах. Да, обаче ти го гледаш само по телевизията. Ето той, аз и Ники Николов. Тя на живо така се усеща и зад камера и всичко. Човек, аз нямаше как, да. То напълно си те разбирам. Аз никога няма да вина. И тук, докато ти беше това, докато вие. А ти викаш на третия ден, това също ми го обясни. Защото аз бях при тебе за това интервю, не беше на третия ден. И ти си я защитаваш. Това беше след това. Аз исках да я защитавам, защото все още не бяхме скъсали тотално отношенията ни. След третия ден аз въобще не й вярвах. Въобще не й вярвах, но тя все пак искаше да оправиме нещата. Ще стигне и това, защо е искал. Защо е искал? За да мога да избутаме до финала и до финала да няма линч. Тя това искаше. Ако може да избутаме до финала. За да може да дойдем в телевизията и аз да не кажа нещата такива, каквито са. Това през цялото време е била нейната идея. Третия ден хронологично, кога ние какво гледаме като излъчване?
Не, третия ден след това има преди. Да, третия ден след като излезете вие, в който почваш да ни вярваш, помниш ли хронологично ние какво гледаме? Някъде след отказа на целувката. Нещо Чакай сега. Да, аз тук ще мога да го сменя, защото аз се прибрах, когато записахме Елвира. Аз буквално се прибрах за Елвира, вие останахте около една седмица след мен, което означава, че веднага следващия изгонен след Елвира. Тогава се пада това. Мисля, че това... Да. Значи е доста отдавна. Около това е. Добре. И така, прибираме се ние. Първи ден госпожицата получава 500 рози. Към Дани, какви са тия 500 рози? Ами те са от моите приятелки. Ти как разбра, че ги получи? Тя къде си? Тя ми прати, показа ми ги, на клипче ми ги показа още на телефона. Защото явно искаше да ги качи в Инстаграм и преди това ми ги показа. И към Дани, какви са тия 500 рози? Ами това са от моите приятелки. Те имат 3 приятелки. Към 500 рози, приятелки не подаряват на приятелка. Ако искат, могат да изненадат с 100 рози букет, нали? Което е окей. Но 500 рози, както и да ги гледаш, са си 5000 лева. Нали? Тя обясни, че нещо като полуреклама. Там рекламира някое студио. Без пари са ги дали, подарък са им 50%. 50%. Дайте ми ги тия с 50%, да купувам и аз рози от тях на 50%. Аз тия между другото мислех, че са от тебе и даже тогава се ядосах. И тогава активирах Мартина, викам Мартина, пускай ти някоя снимка с рози. Много хора ми питат ясно кой е спечелил и нали всичко да ви разбрахме. Да, ама то наистина беше така. Викам, какво правят тя? Тези рози не са от мен. И те всички, как така не са от теб? Не са от мен. От кой са? И от приятелките. И то вече там, нали се лепиш за главата, какви са тия приятелки да ти подарят. Той на всички ме ясно 500 рози, кой подарява. Само мъж подаря 500 рози на жена, за да се покаже пред нея. Това е ясно. Както и да речем, че повярвах на тази версията и че е букета от приятелките. В първия ден също тя между другото каза, че аз не съм и обръщал внимание. Първите дни не съм се държал... Какво каза? Не, че не съм се държал... Джентълмен си ходил по дискотеки. Не. Първите дни не съм и обръщал внимание и съм си променил държанието към нея. Тя каза при нас, че откакто излезе ти, тя към края почна да усеща някакви твои червени флагове, обаче откакто си излязъл си охладнял много. Се виждал повече с Виктор, отколкото. И вече си бил много променен. Първия ден, когато получава родите, аз си казах, Дани, дай да се видиме, нещо искаше да се видиме. Не, нямам време. Цял ден нямаше време да се видиме. Тя дойде за 10 минути с колата пред вкъщи. Аз слезнах, видяхме се в колата за 10 минути, даже не се качи до вкъщи и си тръгна. Защото била на фризьор, маникюр, педикюр, не знам си какво си, което е напълно разбираемо и няма проблем, нали? Защото мен ми е ясно, идваме си от Шри-Ланка и тя вече има процедури, които трябва да си направи. Всяка жена, нали, за да изглежда добре. Дойде до вкъщи, за да се видиме за 10 минути. Това беше. Идва ден 2. Ден 2 и казвам, Дани, ще дойдеш и до вкъщи да се видиме. Да, ама пак цял ден има работа. Добре, ще дойда, мога да дойда към 5:30, 6, но после в 7:30 съм на вечеря. Дойде до вкъщи за час и малко поседя и тръгна на вечеря с приятелки. Това беше. Как аз не съм ми обръщал внимание, не знам, при положение, че тя нямаше време да се видим. Вечерта аз излизам, аз си бях казал, ние с Антуан, редактора ми, си бяхме говорили отдавна, на 5, като се прибереме, излизаме, отиваме до Джарам 100%. Така. И си отиваме ние с Антуанчо в Джарам и аз си пиша съобщения с нея. Какво правиш? Това примерно 10:30-11 вечерта. Как си, какво става, добре съм, нали? И си някакъв чат постоянен, нали? Не да си пишем през 10 минути, през 15 минути да си отговаряме, такъв постоянен чат. И в един момент тя спира да ми отговаря. Както си пишем. Ма нито ми е казала, спи ми се, много съм изморена, мисля да си лягам. Нищо. И изведнъж тя просто спря да ми отговаря. Аз много се нервирах. След 2 часа писах съобщение, че това не е нормално. Не ми отговори. И на другия ден ми се обажда. Извинявай, заспала съм. Добре, как така пише, така ти пише така в телефона и изведнъж заспиваш. И как заспиваш? В колко часа е било? Между 10:30 и 11 вечерта. Някои жени казват, че може да заспят. Ти трябва да знаеш по-добре режима. Но не ако си с телефона в ръка. Или ако толкова много ти се спи, ти ще кажеш, много ми се спи, изморена съм или нещо такова. Това са ни такива... Чай да видя коя дума да използвам, нали, да не сме цинични. Такива едни женски номера. Да, които ги правиш, когато имаш друг човек до тебе и не трябва да си пишеш с друг и затова кажеш, че си заспала. И просто когато си заспал, ти толкова си заспал, че телефона се едно му е паднала батерията. Толкова си заспал.